И здравейте YouTube, да, снимам. Ние сме в Fireplay PvP и ще снимам на евентите. Да видите, ако мога да хвана нещо. Но яко ми грифнаха холма. Аре чупи бе. Сега мятате XP коби, много голямо ако се получава. 19 часа са евентите. Сега 7 часа. Вижте какъв е сета. Ще видите после що. Днеска би трябвало да има фул неща. Дарко написа тъв чата. Онара, който е тук във въздуха. Ето чупи и пак нищо не взехме. Какво? Омага. Фатала наградник. Сам това ли успяхме да вземем бе? Луди ли сте? Наградник, това е много нищо. Казвам ви. Тук вече нищо не взехме. Тук има някакъв наградник. Как го взеха бе? Добре, това е яко. Пишат ме по скайпа и пак ме пишат по скайпа. Това е много жалко. Просто много се дразня, че нищо не взимам. И как ги взимат сега, питам? Колко хора са събрали тук? То пък ги хачи почивка. Майко! Окей, то не е така като хак магнит, ако има такова нещо. Защо? Ама ви сериозно ли бе? Аз нищо не взех. Само е то наградник. Той ме е наградник. Good job. После ви покажа как става холма. Новия ми холм. Някакъв мет на нещо. Обаче чудно ми е. Защо не взех брат? Защо мятат гащи сега? Омага е. Защото има толкова много неща, Защо Майко мила. Брадичка. Тя та брадо. Warpaint почваме пак. Добре. Някакъв пак си мята глупостите. Аре бе! Що нищо не взимам? Това е много голям сад. Какъв е това наградник? Да, тук е пълно с фул неща, както виждате хихачи и други. Той хихачи много гано измами. Не той той дойде за подкрепа на калибри. Абе, после ще го справям. Сега, ако го щупат, как ще взема нищо според вас? Просто аз дори честа не виждам. Майко. Чакай тебе, момчета, бе. Ай, чупи това малкия чест. Сега ще чупим. Добре. Просто са тия горна епоки тук, исках и аз. Луди хора. Какъв е това само един наградник? Вие луди ли сте? Погледайте сега. Какви пълните глупости. Все едно не съм в сървъра. Толкова малко неща взимам. Ето. Нека аз то направо искренчо. Все едно за него си вика. Той поне е взел това. Ама аз... Гледайте евента свърши просто. Полшенки, молшенки. Тука... Ама аз нищо не взех. Да. Най-накрая. Точно това реших да взема, нали? Два чифта бутушки. Пък има някакви коли не взеха просто. Кирка. И то не е енчантната, това е много яко. И как го взимат, бе? То мята тук някъде спадат. Хихачи вече наистина от всякъде. Да. Много малко фулмейчове, както виждате. Много малко. Много малко фулки, много малко отвари, много малко легендарки. Чайте, че спада тук дискусия. Много мразя дискусиите. Ти това, момче. Хайде, кефс. И да, аз мислех да стана фулка, обаче като гледам от този евент няма да е. И вече някога за фул неща вече трябва да убия някой. Аз ничи мога да убия някой, ама... Хайде, че направо магнит. Ето. Warpaint. Тия последните честове. После ви покажа холма, ако стана. Много тъп евент, поне за мен беше.
Хихач пълен с фулки. Добре, бе, сега ще трябва да пишат някакви неща в чата, докато има евент. Аре чупите, бе, момчета. Накрая. Пак не взех гащи. То Shadow козе, бе. Добре, този един сет. Не само един. Warp Jump. Не ми се джампва. Няма хора. Аз не мога джампвам. Съм най-големия джампър. Сега видите холма. Кафе. Няшки. Това е холма. Просто много готин. Тук сложих често е за евента, обаче ето един евент. Много готин. Да се оставим тук айтемите, които взехме. И просто с другия холм. То сега няма как да ви покажа. Защото просто няма го в сървъра. Чайте, сървъра пълен ли? Майко. За евента, ето бране, така се пише. Не така, така. Да ми ще живеем заедно и телепорт на Каливри, и телепорт на Хихачи, и ме пребиха. Имам клип, ако искате го кача как ме бият и как щях да ги убия някой от тях. Може да пишете в коментарите. Обаче просто сега. Да. Ще направя холма и ще снимам следващия епизод. Сложим малко фулки тук на мене, да имаме нещо. Да сме малко по-фулки така. Не че сме някакви мега пичовете, ама... И сега... Извинете, че чуете някакви звукове. И да, това ще е. Не мисля да снимам докато правя холма, защото е скучно, такива неща, ще е тъп, ще има само някакви често е тук. Чакай малко е. Чакай малко е, момче. Това не трябва да е така. Добре, това е странно. Така. Добре, фул, ако е... Го опустим. То пък всяко печели, сам да им кой печели. Чудно ми е. Ако е така. Майко. Едно вълна, вау! И тя неща, полшенки, още полшенки. Това ли? Да, той пак е доста добре. Все пак това са една страничка. Що една? Доста спитки, както виждате. Как изчезна сета? Нупчен съм. Чава. Така, подреди си ги научи. И добре, това ще от това клип. Коментирайте, харесайте, абонирайте се за мен. И чао. Днеска може да снимам още един клип. Обаче ще трябва да го качам. Днеска сме неделя, не знам кога ще кача клипа. И да. Довиждане от мен. До следващия път.